Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк започва. Това е седмичното телевизионно предаване за български фолклор. В следващите минути ще видите първата част от обзорния филм, който нашият екип направи за 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Грандиозното музикално събитие се проведе от 8 до 18 май в старата българска столица Велико Търново. В него взеха участници както на най-малка, така и на преклонна възраст. Те представиха фолклора на цялата ни страна, всички етнографски области. Какво още любопитно, имаше и гости от чужбина. Няма да издавам повече подробности, защото е време и вие самите да усетите приказната атмосфера на събора. Традиция, създадена в името на младостта. Пример, дошъл от опита на предците. Страст, родена от любовта към фолклора. Старопланински събор, Балкан Фолк. Най-мащабният форум от музикални празници Еврофолк. Плод на обединените усилия на няколко поколения българи в запазването на музикалните традиции. 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк се проведе от 8 до 18 май 2014 година в Велико Търново и продължи традицията да събира на едно място едни от най-ревностните носители на музикалното фолклорно изкуство от цяла България. Съборът стартира при засилен медиен интерес. Старопрестолният български град, символ на националната ни държавност и култура, посрещна над 300 музикални формации от всички етнографски области на страната. 5000 певци, танцьори и музиканти от всички възрасти представиха уникални изпълнения от съкровищницата на фолклорното ни наследство. В рамките на 6-дневни концерта и 4 вечерни, участниците изпълниха автентични и обработени песни и танци, обичаи, ритуали, словесен фолклор, стари градски песни и църковни песнопения. В съборната програма се включиха и два гостуващи състава от Молдова и Полша. Едновременно с Старопланински събор Балкан Фолк се проведе и петият български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Той е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в двата форума, организирани от ЕАФ, Еврофолк Академи и Община Велико Търново, се представиха традиционни и нови участници. Как сте? Благодаря. Добре сте ни посрещнали. Добре сме. От 280 км пътуваме, идваме тук сред приятели. Чувстваме ви вече като приятели. За първи път се срещаме, ние за първи път участваме на такъв голям форум. Това за първи път дойде през 1998 година. Ние просто приветствахме, че се организира този фестивал, защото за нас, балканжи, това беше много важно. 11-та година сме при вас и много се радваме, че и тази година успяхме да дойдем. И тази година Старопланински събор Балкан Фолк и Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк се проведоха в подкрепа на кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата през 2019 година. За първи път участниците имаха възможност да изпълнят своите репертуари на сцената в обновения летен театър в старата българска столица. Прекрасно е. Прекрасно е, че се дават пари за култура, прекрасно е, че се дават пари за такава зеленина, за такава красота, за да можем и ние да се чувстваме комфортно тук. За първи път сме на тази сцена, да. По-приятно, по-хубаво. Тук е по-добре, разбира се, че по-добре изглежда. Има възможност да има седнали хора и повече публика. Фолклорът
Минало, настояще и бъдеще. Знак за идентичност. Мъдрост, трупана през вековете. Здрава основа за сегашните поколения и сигурна предпоставка за бъдещо развитие. Вече имате ли оформено чувство, усещане за това какво е фолклора за вас? Ще ви съпъсва ли той в бъдеще? Да, разбира се, това е част от нашето минало и надявам се от нашето бъдеще. Фолклора наистина е това нещо, което ще съхрани всяка една нация, не само българската, но българският фолклор е известен по цял свят с своето изключително разнообразие, с прекрасните си ритми, с прекрасните неравноделни метроми. Фолклора ги възпитава в тях чувство за патриотизъм, чувство за гордост. Това е с което може да се гордееме, че сме българи. Да се запази, да запазиме българщината, тия деца да знаят все пак къде им е корена. Официалното откриване на 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 5-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк се проведе на 10 май от 19 часа в Летния театър на Велико Търново. Уважаеми дами и господа, време е да ви представя официалните лица на сцената. Започваме с господин Ганчо Карабаджаков, заместник кмет на община Велико Търново. Госпожа Нелина Царува, директор на дирекция Култура и туризъм към община Велико Търново. Господин Калоян Николов, председател на Старопланински събор Балкан Фолк и президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Искам да благодаря на абсолютно всички участници, които двата форума ще бъдат повече от 5000, за това, че употребяват своето време, сили за запазване на българския фолклор. Това е нещото, което ще ни пренесе в бъдещето. Пожелавам на всички здраве. И нека Бог да бъде с вас. Благодаря. Благодаря на община Велико Търново за съдействието при провеждането на 18-тия Старопланински събор. Благодаря за предоставената сцена, за да може това великолепно мероприятие да бъде проведено. Надявам се, че следващите години нашата съвместна работа ще продължи. И още един път искам да ви пожелая здраве и се надявам следващите години да се видим пак отново тук. Благодаря ви. Уважаеми организатори, скъпи участници, гости на Велико Търново. Изключително ми е приятно да присъствам на откриването на 18-то издание на Старопланинския събор Балкан Фолк и на 5-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк в Старата столица. Старопланинския събор Балкан Фолк се утвърди през годините на своето съществуване като един от емблематичните фестивали в общинският културен календар и като едно от значимите културни събития не само на нашия регион, но и на България. По брой на съставите и на изпълнителите, които за всички години надхвърлят 200 000 човека, той се оказва един от най-мащабните фолклорни фестивали в Европа. От няколко години община Велико Търново успешно се партнира с организаторите на фестивалите и оказва подкрепа за развиване и съхраняване на фолклора и традиционните народни изкуства. Тези мащабни прояви се провеждат и в подкрепа на кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата през 2019 година. Пожелавам на всички участници успешно представяне, на екипите, ангажирани с организацията и провеждането на фестивала, много ползотворна работа, а на гостите и публиката незабравими мигове с магията на българския фолклор. Откривам официално Старопланински събор Балкан Фолк 2014 и 5-ият български национален шампионат по фолклор Еврофолк. На добър час!
Историята на Старопланински събор Балкан Фолк започна през 1998 година. Вдъхновител и създател на фестивал номер 1 в Европа е Илиян Николов. След неговата кончина през 2012 година, организаторите на събора учредиха диплом на негово име, който се връчва на фолклорни колективи, осъществили на дело приемственост между поколенията. Година по-късно, Еврофолк Академи продуцира двусериен биографичен филм за големия българин. Тази година бе инициирана и подписка за издигането на паметник на Илиян Николов в Велико Търново. Напълно подкрепяме тази инициатива и ще се включим с каквото можем. Защо? Ами защото още от самото организиране на този Старопланински събор, нашето читалище е участник. И си го спомня много добре, нали? Той откриваше фестивала и така. Това е една много добра инициатива. Ние подписахме подписката. Аз да ви кажа, няколко пъти вече гледа филма за господин Николов. Възхищавам се от този човек. Съжалявам, че не съм го познавала. Включихме се и с удоволствие, защото аз лично познавам Илиян Николов. Неговата книга «Голямото богатство на Балкана» много е актуална и днеска. И днеска продължават неговите идеи. Който я прочете, мисля, че ще остане много доволен. Така че с удоволствие се включваме. Разбира се, че един такъв българин, който е направил много за фолклора, трябва да бъде подкрепен. Подписахме се всички, дадохме своя глас. Колко подписа успяхте да съберете? Ами ние пътуваме с голям автобус, 49 души подкрепяме тази ваша инициатива. Голям мерак всички се подписаха. Просто заслужава този човек. Заслужава да има паметник. И да дойдем да му се поклоним. Характерна особеност на Старопланински събор Балкан Фолк е заснемането на всички концертни изяви и предаването им на живо по интернет телевизията Еврофолк TV, която е медиен партньор на събитието. За първа година медиен партньор стана и новинарският сайт Север.bg. Организаторите на събора предвидиха за участниците грамоти за съществен принос при съхранението и популяризирането на традиционните български народни изкуства, дипломи за лауреати, открития, за приемственост, почетни знаци и предметни награди. В състава на журито участваха музикални авторитети като фолклориста Михаил Гилгеров, майстро Георги Янков, диригента и композитора Иван Данчев, хореографа Валентин Халваджиев, музикалните педагози Миглена Хаджипенчева и Веселин Атанасов. 9 май 2014 година влезе в историята на Старопланински събор Балкан Фолк като първи ден с концертна програма от неговото 18-то издание. Първи на сцената се изявиха децата от Общински детски комплекс град Горна Оряховица. След тях изява имаха състави за стари градски песни от Белене и Русе, групи за изворен и обработен фолклор от селата Пресиян, Гостилица, Бегунци, Шемшево, Долни Луковит и много други. Женската фолклорна група от Димитровградското село Странско представи обичая на пяване на пръстени. В следобедните часове силно участие отбелязаха и индивидуалните изпълнители от читалище развитие Севлиево, сред които беше и най-малката участничка за деня – 5-годишната Цветелина Минкова. Детски хор «Дружна песен» от Сливен спечели присъстващите и с изпълненията си и с големия брой на участниците. 44 деца пяха заедно на една сцена. С магнетично танцово изкуство се представиха младежите от магията на танца Попово. Разнообразието от музикални изпълнения на 9 май беше възхитително. Групата е създадена през 1997 година от 7-8 ентусиазирани самодейци. Първият наш ръководител, който беше при създаването на групата, беше покойният господин Розен Панов. Тук на този фестивал
той получи званието маестро. Сега наш ръководител е едно младо, ентусиазирано момче, Веселин Добрев. С удоволствие работя с тях. Винаги всичко минава нормално. Колко пъти седмично се събирате? Един път седмично. Нямат нужда от много репетиции? Не, сващат бързо. Ще подновите ли репертуара? Да, разбира се. Работим постоянно върху нови песни и се стараем да обновяваме постоянно репертуара. Здравейте и добра среща тук във Велико Търново. Как се чувствате? Добре! Нека да ни представите тези прекрасни деца. Това са децата от клуб за народни танци Ахилойче. Едни от най-сърдечните и най-емоционални деца, с които съм работила. Деца, които наистина обичат народната музика и народния танц. Предполагам, че си личи на сцената. Колко е важен фолклорът за децата? Това е един много важен въпрос. Това е, според мен, за децата наистина е важен, но мисля, че е време да държавата да осъзнае, ръководството на държавата да осъзнае, че националната култура е приоритет на държавата. Децата не може да се сравни с работа, каквато и да било друга. Много е приятно, много е хубаво, много се смеем, много се забавляваме, много учим. Това си е наистина мисия, защото има страшно много други курсове за всякакъв тип песни, но точно народната музика е тази, която ни поддържа. Тя им е заложена на децата. Просто трябва да я развият. Как се чувствахте днес тук в атмосферата на Старопланинския събор? Аз съм участвала и друг път с един квартет Етно Войс. Преди няколко години сме участвали. Така с много топли чувства и спомени се завръщам отново към този фестивал. Днес бях от другата страна. Днес не бях на сцената, бях за сцената. Притеснявах се, но съм доволна. Изключително съм доволна от децата. Спонтанно, всички бяха ентусиазирани. Репетициите ни протичат понякога и по 4 часа. С голям ентусиазъм играят момичетата и момчетата. И може би видяхте и резултата от хората. Едното е Дайчово хоро, а другото е Северняшка сюита, Право хоро и Ситно влашко. Те са характерни за нашия край и държа да подчертая, че тази северняшка сюита ни е поставена от Гето Ценковски, който е бивш ръководител на северняшкия ансамбъл. На самодивските поля гре. За този проект успех, какво всъщност представлява той? Това е проект, по който Министерството успява да финансира ученици да имат възможност да се включат в извънучилищни дейности и да сформират клубове по интереси, така че на тях да им харесва.
И вие сформирахте клуб за народни танци. Точно така, сформирахме клуб за народни танци. Направихте ли проучване сред учениците, дали точно това им е интересно? Да, направихме такова проучване и се оказа, че децата наистина имат голямо желание да се занимават с народни танци. Май 2014 година. Втори ден с концертна програма от 18-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Денят стартира с участието на най-възрастния участник в историята на събора, 95-годишният тамбурист от еленското село Руховци, дядо Стойко Делипаев. След това програмата продължи с изпълнение на деца от детски фолклорен ансамбъл Българче Сливен и Патриция Колева от Разград, редовна участничка в събора от 2-годишна възраст. На 10 май своите репертуари представиха колективи и индивидуални изпълнители от Ловеч, село Борислав, Плевенско, село Недън, Павликенско, Сенокос, община Балчик, Загорци, община Средец и други. В ранния следобед сцената превзеха над 90 деца от танцовите състави на село Харачерите и Габрово. Децата от Звънче Белене и танцов състав от село Глава, Червен бряг впечатлиха с автентични народни хора. С обработени танци се представиха и три танцови състави от София, един от село Годлево Разлог, както и фаворитите за деня. Танцов състав Тракийска магия, Злати трап, Пловдивско. Част от съставите участваха и в официалното откриване на събора и гала концерта след него. Станах на 95, на 7 април съм роден, 19-та година. Най-напред свирех на устна армоничка, като пасях добитъка. Подир той свирех на кавал. След той свирех на гусла. И след той бях вече на тамбура в 34-та година. Фолклора, читалището е втория ми дом на мен. Помагал ли ти е фолклора през годините? Ами помагал ми, защото аз се чувствам някак си освободен от кахари, от едно друго, от тъй нататък, от неприятности. И като направя развлечение, ми олеква. Така ли се стига до 95 години? Абе, че аз съм тъй стигнал, а пък другите как са, не ги знам. От 4 години работя в този състав и съм много горда, защото има много талантливи деца. А колко години започват при вас? Ами най-малките са от 4 годишна възраст до 14-15. Придържаме се към Тракийската фолклорна област, тъй като сме от Тракия. Но на тях любимите песни са им шопските, защото са по-ритмични и ако ги попитате тях, една от любимите ни песни изпяхме на сцената «Тръгна желка на Урани». Много сме доволни, изненадани сме от добрата организация на събора и с голямо желание участваме в него. И се стремим да бъдем много автентични, за да запазим и съхраним и предадем на онова, което сме чули и видяли от нашите предци. Във вашия състав има и чуждестранни участнички. Бихте ли ги представили? Ами, Марлен, Лита и Галя. Къде са те? Двете, Марлин и Лита, са от Англия, а Галя от Узбекистан. Хареса ми България. Нашата група е великолепна. Допада ми това, че в България традициите се съхраняват, съхраняват се песните, културата. Това е просто прекрасно. Живота!
всяка година идваме и се представяме се, както виждате, успешно. Аз съм доволна от представянето, удовлетворена съм. Значи ние броиме 27 години съществуване. Нали, 27 години той не е в същия състав. От 27 години няма никой от началото. Всичките се сменят, са се отишли и са дошли нови. Въпросът е, че никога съставът не е представал да работи. Близо до Дряновския манастир има една местност, която се нарича Стринава. Оттам още със създаването на колектива, по решение на управителния съвет на колектива и съгласувано също с всички членове на клуба на пенсионера, ние си го кръсихме така и си го харесваме, много си го харесваме. Казахте, че освен на чуждите езици, владеете и българските народни танци? Ами, самия състав е основан през 2002 година и от тогава насам неговата цел е да съхранява българското и да напалва буквално нови хора с пламъка на типично българското, на фолклора. Как се зародило вас искрата? Как потръгнаха нещата? От години се интересуваме от народни танци и просто състава на Първа английска езикова гимназия ни позволи да изразим тази своя страст към танците. Там наистина успяваме да научим нови неща и заедно да представим гимназията на едно много по-добро ниво. Ние сме за първа година и участието наистина е прекрасно. Много се радваме, че се включихме към състава и искаме пак да идваме. Вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца и тъй като това е първата ни среща за юни, ще я видим в пълния регламент. Това означава, че ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец май. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще видите и нашите нови четири предложения в класацията и за юни. Всичко по реда си. Песните на май. Гледаме и слушаме. През месец май 2014 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Добреле. Пее състава за автентичен тракийски фолклор Капитан Петко Войвода към народно читалище Родопски фар, град Кърджали. Претенденти под номер 2 в същата класация и през същия месец бяха и певиците в групата за автентичен фолклор Здравец от град Поморие. Те се състезаваха с песента Разболя се Гюна. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец май 2014. Трънче Тодорке, изпълнение на Кристина Минева от село Вакарел, община Ихтиман. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец май. Отишла ми стани на майка. Песен на групата за автентичен фолклор Върбински извори от село Върбина, община Мадан. Време е сега да обявя и песента победител. Тя е в изпълнение на състава за автентичен на тракийски фолклор Капитан Петко Войвода. Формацията работи към народно читалище Родопски фар в град Кърджали. Изпълнителите добре спечелиха вашето доверие с песента Добреле. Сега ще ги слушаме в следващите минути. Преди това само ще ви кажа, че те са традиционни участници в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисария. Представят песни от Беломорска Тракия. Нека ги слушаме.
След като чухме песента Победител, време е да разберем кои ще са победителите, кои ще са късметлиите и от нашия жреби. Знаете, на листчета са написани имената на всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Аз започвам да разбърквам тези листчета и изтеглям първото от тях. А на него пише името на кого? На Йорданка Кирвикова от град Своге. Честито казваме на Йорданка Кирвикова от Своге. Тя печели първото отличие на Балкан фолк. Имаме още две музикални награди за вас, приятели на българския фолклор на Балкан фолк. Втората е за изпълнител от Мездра. Веселин Тодоров е неговото име. Честито казваме и на Веселин Тодоров от Мездра. Само още една награда остана. За кога ще е тя? Зрител наш от Сандански Теодора Шипкалиева пише тук. Честито казваме и на Теодора Шипкалиева от Сандански. Тя печели третата награда. Нека нашите зрители очакват своите музикални награди от нашето предаване. А на нас какво ни предстои? Да видим кои са четирите песни, които ще си оспорват вашите гласове през юни. Първата от тях е в изпълнение на едни много сладкогласни певици. Те пеят родопски фолклор и са от село Върбина. Тази песен, която следва, ще звучи за втори път в нашата класация, като второ предложение Трънчето Дорке. Изпълнението е на една млада и много талантлива певица от ихтиманското село Вакарел. Нейното име е Кристина Минева. Василе,
Тази песен ще чуем в изпълнение на Анна Паскова от Средно-общообразователно училище Любен Каравелов, град Пловдив, съпровод на гайда Стоян Янев. Дъфино, Дъфино. Това е четвъртото предложение в класацията ни за месец юни. Изпълнението е на женската певческа група На високо от Сатовча. Да! Приятели на фолклора, това са нашите четири предложения в класацията за месец юни. Сега знаете прекрасно, е ваш ред. Гласувайте за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за Балкан Фолк. Пощенският код на старата столица е 5004. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане, но аз ще ви приканя пред малкия екран и следващата седмица по същото време, когато ще имате възможност да видите втората част от обзорния филм за 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Довиждане!